Левски след загубата в Казанлък, трите точки бяха задължителни за Черноморец. Стигнахте до тях в самият край на матча след пълно превъзходство и толкова положение. Може би скоро не сме били свидетели на толкова пропуски. И или пет гради. Късмет за гостите, да, пет гради. Просто сме да твърдя, че в отбора така има едно изкуствено напрежение, което се отразява на терена. Просто защото наистина всяка цена трябва да печели домакински мачове. Било там домакински бой, гостуване. И в момчетата просто им се дървяват краката и точно това се проличава в завършната фаза, когато трябва да само на някой сложи крака да вкараме гол и все не може да вкараме. Но радващо е, че търся победата до края и така съдбата им се отблагодарява, явно заслужава. Смятахте ли, че ако по-рано бе паднал гол, Черноморец нямаше да има проблеми да стигне дори и до убедителен, изразителен успех в регионалното дерби? И предвид показаното... Може само да гадаем да, какво ще стане, но наистина ще даде така малко повече спокойствие на тези момчета, които щяха така да играят по-освободено и мисля, че нещата щяха наистина да изглеждат по-добре. Втори пореден матч тук в Бургас, победа в 90+, още инфарктни минути, предстоят ли на привържениците на Черноморец? Ами държим публиката под напрежение, така да не си ходят още първото по време, така ще кривя на шегата, разбира се. Да, наистина инфаркти са победите. Но просто поздравление и адмирация за момчетата, че гонят до 90-та. Това е показателно, че гонят до последната победа. Казахте, изкуствено напрежение, само породено от факта, че Черноморец преследва класиране в по-горна дивизия, ли е породеното? Да, просто в Черноморец е отбор с така марка с традиции. Трудно се играе. Трудно се играе под точно това е напрежението, което задължително винаги се търсят резултати. Всеки един матч. И затова, особено на по-младите момчета, така им е малко по-тежко. Няма как, трябва да има победи и на чуж терен, за да се стабилизира Черноморец в преследването на тези цели. Разбира се, че трябва. Нашата цел наистина така гоним всеки матч. Ето сега, следващия матч играем с Марица Пловдив. Няма леки матчове в тази група и гушещата група с равностойни отборите, така че всеки един матч от дома и навънка си дербите. Споменахте го второ поредно дерби в Пловдив или край Пловдив по-точно. Какво очаквате? Колко ще бъде този двобой за есенния дял? Ами, мисля, че не е чак толкова възво двобой, защото е още седмия кръг, имат много мачове се играят. Виж, че обори са равностойни, имаме да губим, всичките обори ще губят точки, така че просто за самочувствие, за себе си ние сме длъжни този мач да го изиграем на едно високо ниво и да искаме да се поздравим с успех. Да. Победа, благодаря.